видим. Приятелю, това ти беше проблема. Просто трябва да сме честни. Ето, стоме тук долу. Мембранка, филтър и маркуч. И маркучето, това е. Това ти беше проблема. Сега да видим дали ще запали от първия път. Видите ли такъв стил 024 AB? Пазете се от нея. Това е просто един таен убиец на дървета. Значи тя може да не е професионално, но се бие с професионалните машинки в гората. Повярвайте ми. Това е поздрав за тебе и ми прати по Viber данните, как да ти я пусна утре по Екон. Останете със здраве. Сега ще ви кажа нещо. Този штил е 024. Винаги се хващайте, защото казват, че не работи както трябва. Не иска да пали. Значи проблемът може да е, винаги ще гледате мембранката. Тази мембранка, виждате ли, не е наред. Ето. Виждате ли? Нацепена е. Маркуча също. Значи откъде проблема? Това е проблема. Мембранка и маркуч. Това е проблема на карбуратора. Рамата ти е добре. Гарнитурката. Това е рама. Ето. Това е добре. Но сега само това е. Проблемът е решен. Мембранка, маркуч и горимен филтър. Той е вътре. Ще се смени задължително. Карбуратора, както си виждате, че е на щил. Ето. Само гледай, приятелче.